Абе, чекаме верчета да дойдат с яхтата от Сан Марино, тук до Слатина. И те ще ги отстрелям с думичката. Аз съм го измислил това. Но на мен да ми я казват тази дума. Благодаря, не ми е удобно. Ай сега кажи, батко, едно. И не ме разбирай погрешно. Това са ми и децата, Благойчо и Дария. Айде, не се дърпай, неблагодарник. Отвори си тъпата уста и го кажи. Покажи малко признателност, бе. Какво мълчиш? Кажи го! Много беше. Откакто се нанесох в блока, аз прекарах едни чудесни безсънни нощи, поради което успях да напиша, може би, най-красивата си музика, да се изградя като творец и да се оформя като личност. Скъпи съседи, тази награда е и ваша. Вие бяхте моето вдъхновение. Благодаря ви. Близки и на любимия, на познатия или непознатия, само кажи благодаря.